Точно така не трябва да правите корема, защото тук ние задействаме всичко. Предно бедро, кръста и корема много малко работи, защото той отпуска и надолу, и нагоре. Сега ще ви покажа как вярно да правим сгъване точно на този уред. Първо, ръце не задължително трябва да слагаме на шия. Ние тук не тренираме врат, а тренираме корема. Затова ръце може да сложите тук. Почваме от бавно разгъване. Прешлен по прешлен, разгъваме назад. Допосваме леко с лопатки. И после започваме от сгъване в корема. Не просто от ставане с правия гръб, а правим сгъване до тук. Защото тук отпуска корема. Затова държим постоянно напрежение. Още няколко повторения. Бавно разгъване. Бавно разгъване. Това е една от най-основните грешки. Може да запазите това видео и пробвайте това. Понякога може да слагате тежест 5, 10, 15, 20 кг за надграждане и да има прогресия. Чао на всички!